Аз първо искам да започна с това, че темата на разговор ще бъде малко по-различна от днешния матч, но думите, които ще кажа, са нито са упрек, а са за доброто и бъдещето на отбора. И те в никакъв случай не са оправдания за играта ни през първия полусезон. Лошата игра е единствено само заради нас и основно по-голямата част заради загубите е заради мене. Другото, което искам да кажа, е, че повечето от момчетата показаха характер. От 6 месеца сме тука, показаха характер, желание и показват, че са тук за доброто на волейболен клуб Добрич, за да го има отбора. Те думи ги казвам за това, че сме около 6 месеца, мисля, че сме тук вече и сме взели около 2 заплати. Искаме да отправим един апел към добричките бизнесмени, които са доста заможни, както всички знаят, да подпомогнат финансово клуба. Наистина имаме нужда, както каза Стефан, някои момчета са тук тая година, други ще са, нали, до година ще са други момчета. За доброто на отбора трябва да се помогне на този отбор финансово. Всички момчета имаме семейства, дори и те, които нямат, имат нужда от добро заплащане. И съответно, наистина имаме нужда от помощ, нека да проявят добро сърце и да ни помогнат. Това не е упрек към нашето ръководство или в частност президента. Той е показал, че прави всичко възможно. Нашите условия да са перфектни. Казвам го за бъде... Ние днеска сме тук, утре нямам. Казвам го за бъдещето на волейболен клуб Добрич и за това, че тая публика заслужава да има добър отбор. Всъщност, каквото зависи от вас, вие го правите. Други са хората, които трябва да се замислят. Абсолютно, да. И затова молим, нали, затова го отправяме този апел. Ние си вършим работата, колкото можем, наистина даваме всичко от себе си и ще продължаваме да го правим. Съответно, благодарим за подкрепата от публиката и това е, което можем да дадем в момента. Надявам се да има и по-добри мачове. Всъщност се вижда, че играта се подобрява най-вече. Аз ви го казах още преди мача с ЦСКА, че те първа играем добре и те първа ще почвам да играем още по-добре. Мисля, че следващите мачове ще покажем още по-добра игра, отколкото примерно този със Славия. Ами успехи, дано наистина да се чуе. Дано и ние се надяваме да се чуе.